Приветствие отправиха директорът на полицията, старши комисар Стоян Стоянов и директорът на районна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, комисар Стоян Колев, които благодариха на служителите за постигнатите високи резултати и за ежедневно доказания професионализъм при изпълнението на отговорните задачи в полза на обществото. Пожелаха здраве за тях и за семействата им. За постигнати високи резултати и конкретен принос в дейността по опазване на обществения ред и противодействието на престъпността във връзка с професионалния празник на МВР са наградени 50 служители на областната дирекция на МВР в Стара Загора. С почетен знак на МВР втора степен за постигнати трайни високи резултати, проявена инициативност и професионализъм при изпълнение на служебните задължения, със заповед на министъра на вътрешните работи е награден комисар Илиян Георгиев Илиев, началник на отдел охранителна полиция. С писмена похвала за постигнати високи резултати, проявена инициативност и професионализъм при изпълнението на служебните задачи е награден главен инспектор Красимир Борисов Христов, началник на районно управление Черпан. За проявени постигнати високи професионални резултати с писмена похвала от директора на областната дирекция в Стара Загора са наградени 30 служители на дирекцията, а още 19 служители на второ районно управление в Стара Загора и районно управление Казанлък са наградени със същото отличие от началниците на съответните районни управления. Празникът беше отбелязан и със станалия вече традиционен турнир по футбол за служители на МВР, на който участваха отбори от областната дирекция на МВР в Стара Загора, районните управления в региона и пожарната.